сега? След като сме вкарали вътре захар, лукуми, може да сложат сушени кейси и такива други плодове. Така, още веднъж минават през ръцете, може и два пъти, в зависимост от това дали тестото се отпуснало. Като когато се издължава, трябва да се има предвид и колко е голяма тавата, за да не се направят по-големи. От средата към края се изкара въздух, за да стане равномерно. И ето тази връзка, която виждате от свивката, тя трябва винаги да бъде отдолу. При плетенето? И при плетенето и при точенето, за да може, ако леко трябва да се отваря, да може с разтилането на фитила да се затегне. Така и отново по реда на правенето на фитила, по неговия ред и понеже се е отпуснало по-рано, по същия начин се оправя. Така. Тавите, през това време тавите вече трябва да са приготвени, виждате тави и на тях хартия. И вече фурната е приготвена и отлежава на температура 180-200 градуса. Ето, отново още веднъж лекичко, ако се налага, и издължава за последен път фитилите. Така. И се поставят един с друг. Може краищата леко се заобрат, но не е задължително. Ето виждате горе-долу еднаква дължина и почваме плетене. Както се плете коса, по същия начин. И накрая тук се заострят фитилите и тази шапка се прибира отдолу. Обръща се и се продължава от другата страна. Това е стандартната плетка, наречена тройка. И взима се като бебенце и се слага на тавата. Като трябва да се внимава да се сложи така, че отстрани да има място, от двете страни, когато стаса или вече сме в печката да го сложили да се изпича, да може да не залетне за страните, защото иначе ще се щупи. Най-вероятно. И това нещо се повтаря, пълните тавите, колкото сте направили консумации, трябва да сте се предвидели тави за печене. Това е оризал хартия или така наречената пергаментова, която е за печене специално. Не е необходимо да се слага. Може ли да го покажеш по-бавно? Едното минава върху другото. Така, същия начин. Следвате модела. Ето. Това е. Остават се да стасват. Второто стасване, първото беше на самия козунак, това е второто стасване. След като стасват, след това ще пече. Колко време? Докато отвоят обема си, отново може би 20 минути или зависи от топлината в помещението и въобще от всичко. Фактори, дали тестото е меко, дали е топло и въобще това е.